всяко изпреварване трябва да прецениш по различен начин, за да може да... Но ще отговорям за... Не, да. За хората, за себе си. Всеки път изпреварването трябва да е така преценено. Не като не да ми изпреварва на дедно пати. Отсреща, идват кули и той е. Аз не очаквах, че ще се продължа, аз видях, че пусна мигач. Не очаквах, че ще изчака да се разминат с отсрещата. Да, тогава ще... Те го изчака, че направо са... Разминаха се. Виждаш, че има кога също тебе, какво не искаш? Той седна в едно посочно кара. Софианци са те. Софианци. Софианците е силен има човек. Купили коли на изплата, тая кола не е неговата. Тя е на банката. Е, да. Кола, тая кола е на банката. Той не може да си позволи тая кола да се. Дайте да пребори парите кеш. Сега вземи да замина. Няма... Малко са хората в България, дето могат да го направят. И мисля, че като се е качил на мощна кола и... Ари, добре, мощна е. Изпреварвай, пусти си мигача. Сега поне сега ще поне новички коли. Виж да не гледаш в огледалото, може да да ти приключи мигача. Така степен, така ги правят, че. Да се вижда отдалеч. Отдалеч се вижда и то ярко такова хубаво направено. То тъй трябва да е мигача, не е някой малко нататък да, се. Да ти приключи погледа деца ви. Не се заключи по мигача. Ник мигач, пускай, аз моля. Ари се, да, през деня, то се вижда, нали, да се казвам, че не се вижда. Писни ми гаджа, да видят. Така че не е история. Ще половин далет карат тези скъпи коли, те нямат пари да не купят гуми си гуми. Добре, вариант е по незаконен начин да се изкарват. Такива има още повече. Най-вече. Да. По незаконен начин печели пари. Мой си купи, най-хубавата кола. Аз не им завиждам на това, да си купат каквото си искат. Лично ми трябва даже. Ти гледай себе си. Не бъде. Да се съобразяват с останалите трафика, бе. Да си не ми пука да кара каквото кола иска. Каквото иска да прави. Ама да се съобразяват с трафика. Да знаеш, че към Габровско ще вали. Да, такова усещане. То тук май ще започва да бъде. То все едно ти метна. А? То все едно ти метна термин. Нещо обърна внимание. Тук пише 50 тоя, ако не караш с 100 пак най. Само един брешет. Да, интересно. Скрити в красци. Нямам брешет. Аз след един път пресветнах на едни полицаи, без да знам, че са полицаи. Ти пък? Да, бе. Званката отиваме към Берковица. Той ли ти каза после? Ние ги видяхме. Ние се разминаваме, разбираш. Видяхме на едно място патрулка, да. Спряна. И викам, чакай, ще мигам на другите и ги предупреждавам. И аз мигам наред. И гледам една бяла чипка в далечината и викам, чай ще мигаме на тез. Мигам, разминаваме се, то пише полиция.
Е, те мисля, че не знаят ли, че не знаят. Естествено, че знаят, как да не знаят. Те не шофират ли, които не знаят ли, че? А те, сигурно, това е тръгнало от тях от време оно, бе. Да не мислиш? Тоест, комунистическо, от тях може да е тръгнало това премигване. Да не е през комунистическо, ама през 90-те години. Сумърцка Молгана. Красота. За малко сме си бил. Да. Там ще масак да знаеш. Метър два. Да се обаждам на нашите хора, си влево да начакам. По края никъде. Ще намерим къде да сме. На памет ще обадя на работа. Ще се пръснем по сайта. И утре в 6 часа като 3 минути. Службата колко ще почне? Да, пак тук към 8. Той има такава колона криза, къде да изпревари? Ще изпревари 5 коли, е там на, да, за камерата ще намали на 60, той, 60, той на 50 ще бъде. Ти къде сме шофьорите в България? Големи сме газари, ама като видим камера е с 20 км под ограничено. Това е нормално. 90, 80, 90. Нито ще пристигна 110, къде ще пристигна ли по-бързо? Не. Само се тормозя колата. И на половината път сме. Къде ли стана? Още 89. Може сега, че сме на половината път. 80, 180. Само още да ти кажа, че 3-4 км. Може би е там Лукойл, ще май, да. Средата на пътя. Или не? Е, сега някъде горе. Да, да, да. 88, сега като стане 85. 86,5 там някъде. Защото той е 171, това някъде. Мамо, нататък нищо не е. Скорост от 90 км извън града. Повече ли ни трябва? До 100, максимум 100. И то трябва да е някъде, където наистина... Може да, си ги под... Може да ги поддържаш. Но горе-долу между 90 и 100. Аз това е диапазон. Аз моят диапазон е от 80 до 100 км. Само го изпреварвам се дорога шагина повече. Абе, скоростта е в основата на много проблем. Не само скоростта. Скоростта не е на първо място. Направената преценка на човек. Но... Предимството, това е. Няма култура на пътя. И култура няма и най-важното за предимството. Да се спазваш предимството. Да се спазват предимството. Аз мога да спазва ограничението, а като ти навляза в твоята лента, кълфа е да ти съм спазвал ограничението. Красива батка.
Прибирай се, прибирай се. Прибирай се. Кюров. Не, не съм Кюров. Пуска да се прибере. Аз след като видях какъв дъжд направя в Калуфе, вече къвто и дъжд да вали, няма да ме изненадам. Нали? Такъв дъжд ме валя, Данч. Някъде на уно изкачване, Ники, е средата на, на пътя между Казанлък и Долни Дъбник. Важно е да си спокоен. О, да. Не трябва да се шашваш. Да. Трябва да се шашваш, макар че това само на думи. Няма, има хора с шашката, има хора. Да. Е, има хора с самообладание да кажа. Да. Някой като види повече коли, може да спадне. Да, да, да. Се чудиш какво да правиш. Не може да вземеш лечение и става опасно. Не се не види. Голям бой, да знаеш. Бой с камъни. Няма да са с камъни, ама голямо валени ще е. Не, не.
Това е към... което да пикнем и... Да. Дава ли са кипенците? Не са ли си? Не са ли още? Светиш. Точно 7-15 още, не е чак толкова късно. Не бъде, че само превръсава. Да. Абе, то да ти кажа превръсява, ама... Това си вали. Чай да са на стъклото в духа, защото взира се за пляма една.